1. Планетарния хербарий. Текстът предлага подробни списъци с растения, приписани на всяка планета. Тези списъци варират леко между ръкописите, например между М, Х и П, но основните съответствия остават. Планета, растение, гръцки-български, магическа функция, източник ръкопис. Слънце, полигонон, пача трева или кнотграс, успех, благоволение, видимост. Името идва от способността й да се разпространя бързо. 4. Луна, гликосиде, бажур, пеони, защита срещу лудост, духове. Използва се в нощни ритуали. 2. Марс, плантаго, живовляк, плентейм, сила, защита, причиняване на рани, свързан с желязото и кръвта. 4. Меркурий, пентафилон, петопръстник, синкофойл, интелект, бързост, отваря. Юпитер, криза Кантон, сахарна трестика, изцеление, богатство, благосклонност. Изключителни изцеления, 1212. Венера, адиантум, венерин косъм, мейдън хер, любов, привличане, красота. Нежна папрат, свързана с косата на богинята. 4. Сатурн, хелеборус, асфодел, кукуряк, асфодел, некромантия, връзване, причиняване на смърт. Асфоделът е цветето на подземния свят.